Никой друг скъпоценен камък не е пленявал човечеството със своя чар, така както перлата. Диамантите може и да са вечни, но перлите се разпознават като най-старите и ценени бижута векове наред. Перлите винаги са били ценени и обичани в световната история. Ценени са и 5-те перли на Весела Димитрова, ценени от цяла България и света на художествената гимнастика. Гръцката митология определя перлите като сълзи от щастие, точно каквито многократно са ни носили и момичетата с победите си по света. В образа на перлите са определени и те – Маргарита, София, Рейчел, Магдалина и Камелия. На Олимпийските игри в Париж българската чест ще браним и сърцата на терена си ще оставим. Всеки един спортист мечтае да покори най-високия връх в спортната си кариера. Надявам се нашата мечта да се сбъдне именно в Париж. Нека ние си свършим работата, а оттам нататък, както се казва, каквото е казал Господ. За момента единственото ми желание е златен олимпийски медал. Моля вас се силно аплодисменти за отборната България! Феновете ни нарекоха перлите на България на световното първенство в София през 2022 година, когато завладяхме титлата в многобоя. Мисля, че всяка една от нас е такава. Всяка показва своята индивидуалност на терена и така показваме това, което можем. Харесва ни да ни наричат перлите. За нас това е много ценно, защото никога досега не са наричали други така. Откакто е събран ансамбъла, бяхме доста момичета. Постепенно бройката започна да намалява. Аз бях от първия състав в основния, след което получих по-тежка травма, счупих си крака и се наложи да излезна за един период от време, което малко забави моята подготовка, докато се възстановя. И когато се оправих, влезнах отново в основния състав, заедно с част от другите момичета, които в момента са с нас. Като ни събраха, бяхме около 15 момичета. Изпаднаха доста. Направиха състава, не бях в него, бях може би 6 месеца резерва, но дойде и моят момент и влезнах в основния състав. Не съм очаквала, че веднага мога да попадна в титулярния състав, но силно вярвах и това се случи. А за капитанството още по-малко съм вярвала, но много се радвам, че треньорките ми се довериха, защото това е една голяма отговорност. Българския национален отбор попаднах още в девойки. После бях освободена и влязох в индивидуално жени. Като мой личен треньор стана госпожа Весела Димитрова. Тренирах с нея известно време, заедно с ансамбъла, като нямаше и ден, в който да не съм казала, че аз тренирам, за да вляза в ансамбъла и да стана олимпийски шампион заедно с ансамбъла на България. Но не предполагах, че ще е в този олимпийски цикъл. Пътят ми в ансамбъла премина от индивидуално към ансамбъл много неочаквано и изненадващо за мен. Бях индивидуално миналата година, 2023-та. Госпожа Весела каза, че иска да премина при тях. Един ден, както си тренирах, госпожа Весела Димитрова говори с госпожа Раева и те ме повикаха двете. Госпожа Раева ме попита: ти наистина ли искаш да си в ансамбъла? И аз казах: да, аз за това тренирам цял живот. И тя ми каза: добре, ще те пусна, но ако ми обещаеш, че ще станеш олимпийска шампионка. Това е обещанието, което толкова лесно дадох, но е изключително трудно да го изпълня. Ще дам всичко от себе си, за да го направя. Наистина, обещанията са за да се спазват. Много бързо станаха нещата. Майка ми е от Северна Македония и 4 години съм се състезавала за тази държава. Доста
опит натрупах. Участвах на всички световни купи, на всички европейски, на всички световни първенства и със сигурност ми е помогнало много за спокойствието на килим. Като индивидуална състезателка всичко си зависеше само от мен, докато сега не е така. Още като малка много исках да съм в ансамбъла на България, но мама винаги е била малко против. Винаги искала да съм индивидуална състезателка, но дойде момента, че госпожа Симеонова ми каза, че ще има селекция за ансамбъл и ще ме пусне да се явя. И аз казах на мама и тя не беше много съгласна, но аз си казах, това е нещото, което аз искам. Явихме се на селекцията, тогава госпожа Димитрова беше там, госпожа Раева, всички беше много интересно за мен, защото за първи път се явявах за ансамбъл на селекция и много се надявах да бъда от избраните. Като капитан аз трябва да събирам, да мотивирам отбора. Когато сме в трудност, трябва да мога да ги сплотя, да сме като юмрук. Първият ни голям успех беше световното първенство в София, което спечелихме и завоювахме нашата квота за Олимпийските игри в Париж. За нас беше много емоционално състезание, наистина, особено пред родна публика, доста по-различно е. Спомням си деня, в който станах световна шампионка. Първоначално не осъзнавах какво се случва, но когато ни сложиха медалите и започна българския химн и аз си спаднах в рев и сълзи, осъзнах всъщност какво сме направили заедно целият екип, защото това е една наистина екипна работа. Ние, треньорите, как сме се преборили още на първото световно да спечелим квотата. Да зарадваме българската публика беше нещо уникално. Най-драматичният момент за мен беше когато на световното първенство в София изпуснах на една от размените обръча. Беше от липса на внимание или подценяване на момента. И за мен беше много тежко. Дълго време преживявах, беше и натяквана, но вътре в себе си се борих и се справих. Понякога се сещам, но гледам да не се връщам назад и да гледам само напред, за да не ми пречи за в бъдеще. Пулката, която си взех е, че трябва да съм внимателна дори при точните уреди, защото тогава стават най-големите и глупави грешки. И че трябва да съм максимално концентрирана до края. След световното първенство, една година аз не бях в основния състав. Не ми беше хубаво, но давах всичко от себе си отстрани и това се виждаше и затова сега отново съм вътре. Определено ми повлия това и имаше моменти, в които ме демотивира, но вътрешно се борих и всички мои близки също ме подкрепяха и не спрях да вярвам и да се боря. След като първата година не успяхме да спечелим европейската титла, следващата година успяхме. Това беше още една крачка към голямата ни цел, която са игрите в Париж. Попълнихме липсващата титла в списъка на госпожа Димитрова. Много сме щастливи за което и спечелихме и за нас. На европейското първенство беше малко по-различно. Не знам защо, но аз тогава се чувствах сякаш изтощена. Не знам защо. И не можах толкова да се
да се зарадвам на този медал. Отново след това осъзнах какво се е случило и вече си преживях и емоциите, и радостта, и всичко. Беше още една сбъдната мечта за нас. Благодарим ви, момичета, благодарим ви за емоциите, които ни донесохте през тези дни. Честито на цяла България, честито на всички фенове и любители на нашият любим спорт. Световното първенство във Валенсия може би беше едно от най-тежките състезания за нас. Не се получи така, както искахме и така, както очаквахме. Наистина работихме много преди това, имахме някои спънки в подготовката. Беше ни трудно да го приемем, особено след като предната година имахме такъв успех. Но мисля, че го загърбихме и работим само напред и нагоре. Можем да им кажем само горе главите, момичета. Грешки се случват, нека грешките да останат на това световно първенство. До година е тяхната голяма цел на Олимпийските игри в Париж. Всяко едно състезание е урок за нас и доста често се опитваме да забравиме това, което е станало, дали добро или лошо, и преминаваме нататък и мислим за следващите състезания. На последното световно не играхме никак добре. Това ни може би се случи така, защото преди световното имахме лагер, който не мина никак добре. Имахме изключително много лоши тренировки и не излязохме уверени в себе си. Не мога да кажа, че не сме били готови, защото ние работим тези съчетания цяла година. Но може би това, че не тренирахме добре, си оказа влиянието и не изпълнихме съчетанията по изобщо добър начин. След този провал, ние така, за съжаление така го наричаме, не исках изобщо да говоря за това световно. Даже когато се пребрах и постоянно, когато говорех с някой, сменях темата, молих майка ми да не говорим за това, но в крайна сметка след около 10 дни трябваше да си излея всичко. Много беше тежко, особено това, че предната година станахме световни шампионки и от нас се очакваше, а и ние много искахме отново да станем. Но продължихме напред и сега предстои Европейската олимпиадата. Много ни помага това, че сме повече момичета, че сме заедно. Даже преди няколко дни имахме така момент в тренировката, който беше доста тежък. И им казах на другите момичета, сега, ако бях сама, може би щях да плача или не знам, нещо със сигурност да не продължа по такъв начин тази тренировка. Ние точно тогава се опитахме да оправим настроението и ни беше от една страна забавно, от друга, това, че успяхме да довършим тренировката по най-добрия начин. На състезания особено има и добри и лоши страни. Това, което всички гимнастички, които са били в ансамбъл, казват, че е огромна отговорност, защото сбъркаш ли, всички страдат после. Но когато знаеш, че дори и да не си насочил добър уред, има някой отсреща, който ще направи всичко възможно, за да го хване и да спаси съчетанието, така да се каже, е много по-спокойно. Най-вече тренировките ни сплотиха, т.е. това, през което преминахме, през което треньорките ни подлагаха. Всяка една е много различна от другата, но колкото са различни, толкова сме и еднакви. Със сигурност може да споделим една на друга и всяка една е готова да помогне на другата. Доста често някоя не е в настроение, но все пак винаги, когато се погледнем в очите и усещаме доверието, което имаме една към друга, и винаги се вдигаме. Много подкрепа усещаме от всички треньорки и от целия екип. И смятам, че не само с лошо ни обединява, даже напротив, с много любов и с много обича.
Камето за мен е буря, светкавица, нещо много силно. Софи е много добросърдечна, отзивчива, милосърдна. Маги е слънце, буквално слънце. Тя е винаги усмихната, винаги позитивно настроена. И Рейчел за мен е един ангел. Въпреки трудния характер, тя вътре в себе си е ангел. Ние сме като пръстите на ръката. Не можем една без друга, а заедно сме по-силни. За да успеем, трябва да гледаме в една посока и да сме като пръстите свити в юмрук. За да победим, трябва да си помагаме една на друга и да се борим за нас и цяла България. За да сбъднем нашата най-голяма цел, ние тренираме по цял ден в залата по 8-9 часа. Започваме с балет сутрин, след това тренираме единият уред, почиваме, загряваме се наново и тренираме втория уред. 6 дни от седмицата. По цял ден тренираме в залата, 2 тренировки, лагери, подготовка. Сега сме в състезателен период. Просто тренировките се провеждат по по-различен начин и доста по-професионален, бих казала. Ние сме 5 на терена, но това не означава, че само ние работим. Имаме още 5 от другата страна на терена, които винаги са до нас и ни помагат. Учат ни, борят се също колкото и ние. Весела е перфекционист. За мен тя е огън жена. В същото време е пролет, цветя. В друг момент може да бъде гръмотевица, светкавица. Току-що, преди да застанете, го обясних на София. Толкова бавно влачиш ръката, толкова бавно настъпваш. Тя как да си слета лентата? При положение, че нямаш никаква ситуация преди това. Ти нямаш въобще движения, както трябва да са. Ти си плуваш. Имаш раз, два, а ти си раз, два. Ти като хвана къса лента, защото трябваше да забиеш после там. Магдалина къде изхвърли на разпределението на София? Защо я затрудняваш при положение, че тя след това има сложен елемент? Изхвърляне с ръка. Дясно. Рейчел, наблюдавам те през цялото време, дори за жалост на останалите, че тях ги пропускам. Там не беше добре, тук още не беше добре. Не си мисли, че веднъж като си го направила идеално. Всеки път искам да го виждам. Дай. Още можеш. Винаги иска всичко да е перфектно и за нас е много важно тя да е доволна, защото когато тя е доволна, значи наистина сме си свършили работа. Ясена е много смирена, винаги много ни помага във всички ситуации. Колкото помага на Весела, толкова помага и на нас. Значи, изпън, заковавам. Изпън, искам да го видя и играете с душа. Е така отворени гърдите, настроението. Ама да ме гледате в очите и да ме карате аз да стана да играя с вас. Елица Луканова, нашия балетен педагог, винаги е до нас, винаги много ни обича и тя е човекът, с който започнахме всъщност подготовката. Елица Павликенова ни учи да бъдем много изразителни на терена, да показваме класа, да сме едно ниво над останалите с нашите стъпки по време на съчетание. Стеляна, тя отскоро е с нас, нашият психолог, винаги ни помага, обръщаме дори когато е трудно, обръщаме нещата в игри, само и само да ни е по-леко и да ни помогне. Госпожа Ясена Стойнева е
много добър треньор. Винаги ни е подкрепила, винаги е била до нас. Дали в добро или лошо, тя винаги наистина е била до нас. Трябва да работиш, за да получиш. И това, че трябва да си много голям перфекционист, за да си професионалист. Цената на успеха смятам, че е всичко. Много пъти съм стигала до този извод, че всяка една трудност в какъвто и да е момент и за каквото и да става въпрос, наистина е всичко и смятам, че всяка една си дава сметка, че наистина би дала всичко за това, което мечтаем. Това, че наследяваме титлата на предния ансамбъл, олимпийските шампионки, е както и отговорно, така и ни показва, че всъщност е възможно и не трябва да се отказваме пред трудностите, а да преследваме мечтите си до край. Всеки един спортист мечтае да покори най-високия връх в спортната си кариера, именно олимпийският. Ние работим много всеки ден и смятам, че ще покажем най-доброто, на което сме способни. Честно казано, никога не съм си представила, че един ден ще стигна до Олимпийски игри. Наистина много се вълнувам и се радвам и за мен ще е много голямо постижение, че съм стигнала до тук. Доста често си мислим за това, но все пак за нас е по-важно ние да сме доволни от себе си, от свършената работа, треньорките да са много доволни от нас и все пак мисля, че всеки си мечтае за златен олимпийски медал. Най-хубавото искам да е на Олимпиадата. Визуализирам си го всяка вечер и се моля и давам всичко от себе си, за да се случи. Вярвам в Господ и за момента единственото ми желание е златен олимпийски медал. Давам всичко от себе си на тренировка всеки ден. Лишавам се от свободно време, от приятели, от семейство, но го правя с огромно желание и не съжалявам за нито един пропуск. Вярвам в чудесата и смятам, че се сбъдват, особено когато много силно отвътре сърцето не ги желае и когато се борим и си ги искаме до край. Усещам, че наближава Олимпиадата. Пътят ни е много труден и сладък едновременно и гледаме максимално да се наслаждаваме, защото наистина почти не остана. Това, че моят приятел е успешен и известен спортист не само в България, а и в цял свят, Карлос Насар, много разбираме за всяко едно нещо, във всяко едно отношение, когато говорим. Имам много голяма подкрепа от него и това ми дава, така да се каже, много сила. Смятам, че Карлос ме научи на много търпение и на още повече воля. Когато си говорим как са минали тренировките ни, моите и неговите, не смея да му се оплаквам или да му рънкам или каквото и да е било, защото знам и на него колко му е тежко и той знае на мен колко ми е. И много ми помага и ме разбира и винаги ми дава съвет, когато имам нужда. Общата ни мечта в Париж през лятото, както и той, така и аз, от много време жадуваме, така да се каже, за това нещо. Най-малкото, което е да отидем на Олимпиада. Смятам, че и той, и ние можем да го постигнем. И ще бъде много хубаво. Ами със сигурност аз ще гледам него, ако не е на живо по телевизора, така да се каже, и той и нас. Тъй като той отига на 9-ти, ние играем на 10-ти са ни финалите. Заминаваме само с позитивизъм, бих казала, с надежда. Бих казала, че всичко зависи от нас до момента, в който ние навлезем на терена и си изиграем 4 от 4 съчетания. Това ще е, което се изисква от нас и което ние искаме да направим. Оттам нататък надеждата е да заслужим това, което трябва.
Наричат перлата кралицата на скъпоценните камъни. Всички короновани особи се прекланят пред нея. Така и ние се надяваме светът да се преклони пред Маргарита, София, Рейчел, Магдалина и Камелия на Олимпийските игри в Париж.